И здравейте, приятели! Добре дошли в днешният епизод на FIFA 25. Сега ще ви покажа отбора ми, защото гледах, че дори англичани са ми писали в моите коментари. И сега ще направим един видеоклип да видим какво ще стане. И също да ви кажа, абонирайте се за канала ми с камбанката и лайкнете това видео. Изчакайте само един момент, че ме викат. Тук съм, хора. Извинявам се, че прекъснах. Чеки, аз колко такива трябва да отварям, бе? Така. Ето ми го отбора, вижте го. Сега този път ми е малко по-евтин отбора. Ето. Може да го погледате. Така. Тук ми батерията и имам време да снимам. Така, отиваме към мултика. Осемдесет. Така, перфектно. Така, какво ми покани? Мерси за гифта. Аз ще си играм един матч на head-to-head и това ще е видеото. Това е бот. Да, този е бот. Този го бия. Този го бия. Quelle chance vous avez! Oui, Omar et Benji, la team Dada qui vous fait vivre une grande aventure. Sous nos yeux, une affiche attractive à suivre. L'ambiance est déjà au maximum ici. Ce que nous aimons dans le football, c'est l'expectative, l'imprévu. Обата сигурно като ми видя отбора, обата е припаднал. Vinicius en possession du ballon. Ah voilà, il suffit de le dire, et finalement derrière le ballon est perdu. Браво! Goretzka. Браво, бе! Айде! Не! Извинявам се, хора, за грешката, където я направих. Браво! Дай! Санчо! Браво! Не, бе! Дай! Не, Белингам! Как ще от картон, бе? Тъжут. L'entraîneur met de la fraîcheur avec ce changement. Cristiano Ronaldo. То върне има Кристиано Роналдо. Аз чущо отбор му се казва Роналдо. Арбе. Vinicius. What the fuck? Léon Goretzka. Айде! Et l'action se poursuit. Yes, бе!
Leka bot. Et puis ensuite, c'est la lucidité avec laquelle il ajuste et termine son action. C'est chirurgical. Mais bonne lecture du jeu de Steven Gerrard. 100 варал пич. Поискаш ти си 9-5, аз съм 100. Айде пътеките. Леле. Мале къв бот е той. Да, аз почти за първото по време му вкарах 4 гола. Пич, ако се стегнеш, няма нищо да ти стане. Аз съм по-добър, да знаеш. Нищо бата, че играл играта от 1-2 години. Мале! Това запали! И също да ви кажа, хора, благодаря ви за подкрепата. Мале! Е, заради вас, хора, това го правя. Заради вас това го правя. Не се шегувам. Заради вас. Сори, пич, това малко си ми мой фен, съжалявам, ама извиняй, че те соля. Просто бата си по-слаб от мене. Айде! Ако се спириш да паднеш кофа. Айде! Бе! Арфани, браво! Нищо. Не ми трябва. Change. Гол! Коста CR7, нищо не става. Не! Браво, бе! Браво, бе, Диаго Джота! Фак! Оп! Аре, бе! Super pour mystifier l'adversaire. Бате, какво се бомби от 5000 метра? И това е за тебе, GG. Fuck you, лека Дибала. 9-7 защитниките. 9-7 защитниките. Взима топката, мале. Къв бот. Мале, къв бот. Не! Атака. Ай, Майли. Чука Байли. Fuck you, Ramos. Хайде бе, шумбият. Ериксон, моля те. Браво, бе, Тимбер, браво, бе, машина. Бате, защо загуби, бе? Айде, сега ти, че защита. Браво. Добре, бате, че имам дефен. Браво, бе, вратар. Лека бот. Сори, пичо, но той е пред мен. Оп. Не! Браво, бе, Белингом. Шумби, бе. Мале, нямам. Аре бе, Диаго Джота! Бате, Диаго Джота! Айде! Лека! GG, бате! Сори! Чао! Беше ми приятно! Бате, ще е на фронтнай. Ти си умен.
Да изиграли още. Роналдо ми приема! Окей, хора, това беше за този епизод. Да кажем към 7:00 ще може да направя още един видеоклип или шорт. Не се знае, но благодаря ви, че гледате това видео и от мен. Чао!